Тъй честичко мечтая за това. Такава мисъл дълго зрее в мене, как искам аз да литна до Москва, а от Москва директно за Виена. Ще действам на невидимия фронт с хладен ум и с нюх на ловно куче, и даже Джеймс с фамилно име Бонд от мене дълго има да се учи. И даже Джеймс с фамилно име Бонд от мене дълго има да се учи. Аз имам сносен западняшки вид и предпочитам главно мерцедеси. Ще обикалям Рим, Париж, Мадрид, известен като Y110. Използвайте ме, още не съм стар. И цар съм в обстановка непозната. Ще им разгоня общия пазар. На връщане ще разнебитя НАТО. Ще им разгоня общия пазар. На връщане ще разнебитя НАТО. Ще ги докарам аз до нашото дередже. Ще ги оставя там без пук на долар, а след това маскиран с фередже ще действам някъде и сам на долар. А след това маскиран с фередже ще действам някъде и са на долар.